Топ 15 най-смешни женски имена в България. Черешка, Цаца, Пътка, Шунка, Паламуда, Лимонка, Салфетка, Чайка, Педофилия. Захаринка. Защо пък не касиерка? Или пък Дюля. Имало е 3 жени, които се казвали Ваксина. Защо да не кръстя детето си Кирка? В миналото е имало над 20 жени, които са се казвали Сланинка. Надявам се това клипче малко да ви е разсмяло и да ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре, абонирайте се и очаквайте ново клипче в другия понеделник.